Третият човек, който е тук на живо в студиото при нас, е Добромир Байчев. Той е автор на тази книга «Позорище». Издава го Сиела, издание от 2021 година. Онлайн ще се включат с нас две дами. Първата авторка е Невена Митрополитска. Здравейте! И както знаете, тази година излезе романът ти «По релсите». Четвъртият автор, който се включва в дискусията, е Йоана Елми, която оказва се и мой набор. Тази година тя издаде своят дебютен роман «Направени от вина». Излиза от Женет 45. За съжаление я нямам в набора си от книги, които имам тук, но съм сигурна, че знаете как изглежда корицата и се надявам да са си я купили, ако ли не. Панаира на книгата е отворен. Така че заповядайте. Модератор на разговора ще бъде литературоведа Йордан Евтимов, който също така издаде книга тази година, сборник, антология. Той ще каже, още ли не са открили отсъствието ми. Давам думата на модератора. Благодаря ви. Отново да кажем все пак на нашите зрители, че в профила ни в Фейсбук, профила на Софийския международен литературен фестивал, могат да бъдат задавани въпроси, които също ще включим в разговора, ако разбира се ни харесат и сметнем, че ни вършат работа. Шегата на страна, бъдете активни. За нас ще е приятно да получим и неочаквани такива погледи към тези четири книги. За мен самия, като водещ на този разговор, естествено, задачата е изключително трудна, защото тези четири книги, които са респектиращи, всъщност имат твърде малко общо, но все пак общото е свързано, разбира се, най-вече с времето, с преосмислянето отново на миналото, с идеята за това какво очакваме от бъдещето, с специфичната писателска гледна точка, която може да бъде много отговорна, както е при някои от тези книги, или пък да бъде по-шеговита, иронична и самоиронична, както е при други. И другото общо нещо, разбира се, е това, че във всички тези книги става дума и за нашата локална съдба, за, така да се каже, за срещането на глобалното и локалното. Така че общо около тия два кръга от теми, като ще си струва да говорим, тъй като наживо съм с двамата автори мъже, ще си позволя да наруша етикета и първо да се обърна към тях, тъй като и връзката ни е пряка тук и много по-лесно ще стане разговора, ще тръгне поне. И така, да ви попитам, тъй като вие сте автори и Добромир и Красимир на книги, имате единия много повече и по-отдавна е на писателската сцена. Добромир по-отскоро, но пък за сметка на това Глиняния цар беше много добре посрещната. Книгата беше номинирана за една от най-престижните ни награди, Димитър Димов, международна награда. Аз лично съм чувал похвали на Глиняния цар и от хора, които изобщо не са от литературните среди, културолози, историци. Така че първо да ви попитам за това как според вас може да бъде ефективен един писател, когато говори за миналото, за травматичното минало. Може би аз да започна, понеже да. Тази книга, която анонсирахте, е свързана точно с миналото. Как може да бъде ефективен? Както може да бъде ефективен във всяка една друга тема, дори да не е свързана с миналото, с травми, с каквото и дори да е научно-фантастичен роман, за да е ефективен автора, той трябва да е честен. Честен в разказа и към читателя. Това е. Няма друго правило. Сега, ако... И другото е, вече то се подразбира, ако пресъздава историческа някакво определен момент в миналото, да достоверно да направи проучване. Или да е правдоподобно по-скоро. Да, аз като казвам честен в разказа, също и това включвам. Да е правдоподобно. Миналото особено важно, но то е по-скоро не случайно тук, нали, героинята в моята книга пресказва миналото, защото
Миналото е нещо, което е в нас. И ние го носим в себе си и всъщност на много места то измества и бъдещето. Защото човечеството никога не случи от миналото. Миналото има процеси, които се развиват, които продължават да се развиват, продължават и в миналото. И така в един момент се получава даже едно препокритие на тая единност на времето. Затова, според мен, миналото е много по-важно от настоящето и от бъдещето дори. И трябва да му се обръща внимание. Разбира се, всеки обръща внимание по своему от пишетите хора. И то, това е доброто. Това е интересното. Да попитаме и авторките, с които имаме връзка в Zoom. Всъщност в книгите и на Невена, и на Йоанна става дума за така справянето с травмата, с някаква травма, която е родова, поколенческа, национална също така. Невена, при вас тая тема съществува много активно във всичките ви книги, не само в новата по релсите. Да, и какъв е въпросът? Въпросът е тази работа с миналото, как се справя един писател? Вие конкретно как се справяте с нея? Търсите ли специално материали, разчитате на спомените на близки хора? Защо избирате точно тези епизоди от близкото минало, за които да пишете? Понеже звукът идва с прекъсване, аз по-скоро се досещам за въпроса ви. Ще се опитам най-общо да говоря за миналото. Да, разбира се, миналото е важно. Миналото ни определя героите ми. Разбира се, някои остават роби на миналото, ако се опитат да го загърбят. И те обикновено не успяват. Други успяват да се изправят срещу миналото, да го приемат, за да продължат напред. Но при всичките ми герои, общо взето, миналото ги определя. Миналото и тяхното решение в настоящето, как да подходят към него. А вие преживявате ли някакъв катарзис, пишейки? Тоест, смятате ли, че писателя и читателя, всеки по-отделно, разбира се, трябва да влязат в ситуацията на съпреживяващи травма и съответно преживяващи катарзис? Да, абсолютно. Аз съм от авторите, които подхождат към писането, както може би един актьор подхожда към играта си. Естествено, аз призовавам мои преживявания, които може да не са същите, но включват подобни чувства. Така че да, аз пишейки, аз общо взето изразходвам психическата енергия, която бих изразходвал, ако го преживявам лично. Това е моят подход като работя. И съответно аз не пиша за събития, които на мен са се случили, но наистина призовавам чувства подобни, които съм изпитвала. Да поканим и Йоанна Елми в разговора. За вас също е важно по някакъв начин това, което е преживяно, макар и в по-ново време, но във всеки случай възстановяването на едно близко минало, доколко е възможно, доколко е необходимо също. Не знам дали е целта да се възстанови близкото минало, но без разбиране за това какво ни се е случило, вярвам, че не може да имаме нито настояще, нито бъдеще. Тоест, целта не е толкова да се анализира миналото или да се опитваме да го възстановим. Целта е да го разберем, за да разберем по-добре себе си. Надявам се, това отговаря на въпрос. Да, абсолютно. Ние тук няма да не е целта да стигнем до някакво съгласие, толкова различни четирима, петима с мое участие, а колкото по-скоро всеки да представи своята визия. За литературата и за това, което самия той прави. Красимир в самото начало каза, че може би ще е много важно не толкова да говорим за миналото, колкото как си представяме, че се променя света, в който живеем и до каква степен, така се каже, тези истории, които се разказват,
наистина засягат човека от бъдещето. До каква степен може би писателя трябва да се опитва да не да предскаже толкова, колкото да предаде на бъдещето? Има един футуристичен момент, може би, във всяка една книга. Ами, човечеството се нуждае спешно от очовечаване. И това очовечаване няма как да... То пак е свързано с миналото, нали? Но това очовечаване няма как да дойде от машините, от интернет, от метал-вселената, която Зукърбърг е прави, дали и така. Това ще дойде единствено от писането, от авторите, от хората на изкуството. Особено в последния век, да речем, 20-ти век, нали, за някакъв много кратък период от време се натвориха толкова злини, колкото за 2000 години преди това ни са натворили. Какво имате предвид основно като злина? Имам предвид една война, например, един хубав човек от Германия, нали, който направи така през 20-ти век, че изби, нали, 50 или 60 милиона или 70. Дали, и мащабните конфликти преди не се получавало това. Тоест, 2000 години след този човек, който каза, дали, че хората трябва да се обичат и така, така, дали, 2000 години след това, всъщност, като замисли човек, ние май вървим обратно. И то с много по-големи темпове, с много по-бързо, много по-мащабно, с такъв мащаб, че наистина в един момент може да се стигне до не толкова до унищожение, колкото до Каква е рецепта за очовечаване предлагате? Всички да пишат? Не, да четат. Да четат книги? Да четат книги, да. Добромире, вие може би предлагате все пак и да ходят на театър? Да, предлагам да продължаваме тая добра традиция, която той каза от 2000 години, да харесваме и да потребяваме, да използвам тая дума, изкуство, независимо какво е това. То е по-мощен инструмент за очовечаване няма. И всъщност друг не знам дали има изобщо втори. Йоана, вие сте тук от всички нас най-нати със съвременните технологии. Съгласна ли сте, че човечеството върви към все в посока на обезчовечаването, включително и с помощта на интернет? Ми не знам дали несъгласието ми се дължи толкова на това, че се предполага, че съм технологичен човек или на това, че имам някакъв опит в историческите проучвания, но ми се струва обратното по-скоро. Струва ми се, че всяко поколение и всяко време донася със себе си някакъв апокалипсис, в който хората са сигурни, че ще се случи много скоро и че нещата са все по-лоши и все по-лоши и все по-лоши. Все пак някак си човечеството оцелява и все пак някак си вече като че ли имаме много по-цивилизовани начини да решим конфликтите и проблемите помежду си, независимо какво се случва онлайн, в живия живот. И някак си може би съм оптимист, просто защото историята не е линейна. Тоест тя се състои от прогрес, който след това се следва от назедничаво мислене и един вид реакция и така нататък, и така нататък. Тоест, мисля, че времената ни не са особени с нищо, кой знае какво, изключая определени проблеми, които мисля, че все още не сме озрели достатъчно да решим. Тоест, вие по-скоро не сте на мнението за апокалипсиса на тая позиция, не сте обаче и на мнението май на Стивън Пинкър, че вървим към все по-цивилизован свят. Със сигурност не съм на мнението на Стивън Пинкър, да. Да, по-скоро сте на мнението на древните римляни, които са казали «Nihil novum sub sole». Тоест, така да се каже, има някакви общочовешки неща, които така са си, така си вървят, само се променя декора, може би. Именно. Невена, а вашето отношение какво е по тази тема за нашите наследници? И това дали, така да се каже, писателите трябва да работят за това света да става по-добър, могат ли? Да, определено. Мисля, че могат и трябва да го правят добре. Важни събития да преминават след известна дистанция във времето
и през един писателски поглед, за да могат тези сухи статистики просто да оживеят за читателите, да разберат какво е било усещането. Така се създава емоционална интелигентност от населението. Аз сега, като излезе последният ми роман, в който става въпрос за спасяването на българските евреи или оцеляването, всеки го нарича както се иска, доста хора, включително евреи, не знаеха доста неща или ги бяха чели в учебниците, но изобщо не са си представили какво означават, нали, какво е било изживяването. Така и за всички значими събития от близкото и не толкова близкото минало, мисля, че е добре така писателя да постави читателя в контекст и да му покаже как точно са се преживявали тези неща. Те оживяват по този начин за читателите. Така че да, писателите според мен имат една такава отговорност и да, така създават хората стават по-чувствителни просто, които четат. Добре. Дайте да влезем в една територия, която според мен ще е много полезна за част от зрителите, защото аз съм сигурен, че някои са прочели една, две, едва ли и четирите книги, за които става дума в този разговор. Има една такава хватка, която е опасна, разбира се, за писателя, защото писателя ще каже, ужасно ще ме принудите да се опростя. Но ако трябва в едно изречение да кажете за какво става дума във вашите книги, ще можете ли да го направите? То ще е ужасно опростяващо, но ще се опитате ли? Аз бих се опитал, да. В едно единствено изречение? Да, разбрах. В едно изречение, в моята книга става въпрос за един човек, който опитва да сбъдне голямата мечта на своя живот. Това е. Не знам дали чухте в Zoom. Надявам се, че се е чуло. В романа «Позорище» става дума за един човек, който се опитва да сбъдне голямата мечта на своя живот. Невена, вие? За едно българско еврейско семейство, което преминава през 20 век и стига до началото на 21 век и се учи от грешките си. Добре. Страхотно е. Много ми харесва финала на цялото това, т.е. разказа, за който стана дума вече, но и това, че става дума за поука от грешките. Йоана? Това е роман за пропуснатите светове, които хората са си представили, че някой ден ще имат, но се оказва, че само с желание не се получава и че времето върви много по- различно, отколкото ни се иска на нас. И това е окей. Малко дълго изречение, обаче е много хубаво. И последно стана Красимир Димовски. В едно изречение да слушаме гласа на децата, след като нямаме рецептори да слушаме Бог. Това е направо поетично, метафорично самокомендиране. Добре, какво е отношението ви към тази граница между художествената проза и документалистиката? Особено при Невена и Йоана това доста силно се усеща. Това трептене между художествения творец белетриста и твореца, който все пак си е набавил някакви, нали, ровио и така нататък. Но това се усеща и при вас двамата също. При Красимира, например, този интерес към локалните истории, към родопите и родопските някакси наративи, гледна точка, специфичната природа, която въздейства и върху начина, по който хората се преживяват и се разказват. Така де, с две думи, връщам отново въпроса към тая тема. Документа и художествения разказ. Документ и художествен разказ. Има автори, които работят точно върху документа, нали? Има и други, които документа при тях е по-скоро нещо преживяно, на базата на което се гради един свят.
всъщност няма никакво значение, нали, когато развива, действието се развива между две планини, дали е Родопите, дали, нали, това няма такова значение. Нали, не е необходимо човек да търси такива конкретни неща, за да стигне до другото. Тоест, ти имаш една територия, не голяма, върху която можеш да развиеш, доколкото ти стигат силите, един свят по-голям. Тоест, не е необходимо, поне според мен, разбира се, да разкарваш героя между Пекин и Вашингтон, нали, за да пресъздадеш това или да напишеш това, което би могъл да го направиш на една малка територия, географска. И вече другото е въображение. А то въображаемия свят и реалния, къде са границите, един Господ знае. Добромир, при вас Солон, какъв Солон? Не истинския Солон или някакъв въображаем Солон? Със сигурност е въображаем, доколкото е плод на разказването на една фиктивна история, но аз съм бил Солон, обожавам града и съм изградил Солон в книгата въз основа на моите впечатления от истинския Солон. За това, което питахте, за двата подхода, документалния и белетристичния, и двата са възможни, и двата работят. Даже ако не греша, Хладнокръвно, нали, беше на Труман Капоти, базирано изцяло на една истинска история, която е разказана документално. И когато това е направено талантливо, то е и белетристика. Тоест, аз не ги разграничавам чак толкова. Възможно е чисто белетристичен подход, чисто документален и междинен. Има много такива случаи. Как? Но е така, нали? Ето, Труман Капоти наистина. Той както е, например, според мен, до голяма степен и в романа на Йоанна. Ако се съгласите, може да не се съгласите с това, Йоанна. До някъде съм съгласна, да, и много ми хареса всъщност това, което каза и Красимир, и Добромир. И съм съгласна до голяма степен с него. Аз гледам, може би, на документалното и на чисто дескриптивното, описателното, като капсулиране. Тоест, специално когато писах тази книга, ми се струваше, че много скоро тези неща ще бъдат забравени. Може би от самата мен, може би съм в един особен период от живота, в който човек забравя много от това, което се е случило преди, по-скоро гледа напред. Може би пък е много лично. И специално картините на София, например, които са много близки до това, което познаваме ние от определено време, искаше ми се да ги имам и да не ги загубя някъде. Но като цяло, да, съгласна съм, че книгите, които аз харесвам, по-скоро смесват човешкото с художественото. И това ми харесва и считам, че е важно. И че е много трудно да се намери някаква ясна граница, както вече се казва. Невена, вие очевидно се занимавате, смятате, че част от работата на писателя е да прави някакво разследване, намиране на някакви източници от, може би, двете посоки, лично разказани устни истории, но и някакви документи. След това тяхната употреба в художествения текст, как се случва при вас? Да, много ми хареса това, което Йоанна каза за капсулирането, и аз така подхождах. От една страна, понеже буквално трябваше да реставрирам фактите, в смисъл да намирам, става въпрос за живота примерно през 30-те, 40-те години, 50-те. Трябваше да говоря с възрастни хора, които за всяка подробност, нали, примерно някоя малка подробност, къде са се женили хората, примерно в София, трябваше специално да провеждам разговори. Но се чувствах добре, че тия факти се запазват по този начин. Сега, за документалното и белетристичното, наистина непрекъснато играех на границата между двете. Това е, да, приятно и интересно упражнение. Значи документалното при мене служеше за фон, а белетристичното беше свързано с главните ми герои. Аз можех да имам исторически личности като второстепенни герои, но предизвикателството беше едни изцяло фикционални герои да ги разположа в един доста точен, достоверен исторически контекст.
И да, намирах това за предизвикателство. Примерно, по време на, нали, понеже говоря за събитията през март 43-та, когато едва не българските евреи едва не са изнесени с влакове на север, се наложи един от главните ми герои да приеме, да му дам историческа роля. Малка, но все пак важна. Но то, в същото време имаше човек, който реално, с реално име, който е свършил тая работа. Всъщност има спор определен за това, кой е дал за първ път идеята да се свика, група от българи, които да се застъпят за евреите. Но така иначе се наложи на мой герой фикционален да дам реална историческа роля. Това беше най-тясното съприкосновение между фикционалното и документалното. Много ви благодаря. Защо зададох този въпрос? Не само заради начина, по който вие, така скаже, работите като писатели, но и заради това, че читателите винаги са, имат така една специфична ситуация, в която търсят истината за света в художествени книги и понякога могат да загубят границата, както беше години наред с романите на Христо Калчев, от които много хора научаваха истината за заобикалящия ги свят, за престъпността и така нататък. И беше много трудно да убедиш един такъв човек, че това е художествена измислица, дали? Въпреки че на книгата пишеше роман. От друга страна, особено за миналото, наистина едва ли може която и да е документална книга да се сравни по въздействие на възстановяване, създаване на картина на миналото с художествените книги. Вчера, например, аз в един мой час пред студентите си трябваше да говоря за Русо, Монтескьо, за френското просвещение и неизбежно трябваше в един момент да им кажа, вижте, коя прочетете парфюма на Патрик Зюскинд, за да влезете в климата, така да се каже, на 18 век в Франция. Така че това е причината. Искам да ви попитам, въпреки че това не е акцентирано в всички книги, но като че ли при Добромир го има най-много, идеята за етническите стереотипи, изобщо за образите и клишетата, с които работим на такова равнище, етническо, дали съществува някаква балканска специфика и интересува ли ви като писатели? Балканска специфика. Да, съществува. Ако имате предвид специфичен ли е балканският човек, да. Специфичен кои е и се разлика. Качества най-много бихте ли? Това е много дълъг разговор, но преди всичко, за да кажа едно-две, преди всичко ние сме много, за разлика от да речем западноевропейците или северноевропейците, скандинавците, ние сме много силни индивидуалисти и не сме отборни играчи. Тоест ние за всяко едно нещо тръгваме през себе си и накрая пак го свеждаме до себе си. Общото не ни е силата. Така да го кажа. Така казва и Василий Розанов в едни свои бележки, в които споменава, че той има представа и за българите включително. Йоана, вие също ли мислите така? Хем да, хем не. Да, всъщност отговорих на подобен въпрос съвсем наскоро, но да, до някъде има едни културни, може би социални особености. Средата все пак определено формира човека. От друга страна, има едни общо човешки или чисто характерни черти, които ми се струва, че са общи навсякъде между хората. Трудно ми е да отговоря някак си, може би по-скоро съм съгласна, че да, има културни особености, но не ми се ще те да се екзотицират, да се вкарват в едни негативни или пък твърде положителни клишета. Тоест винаги всичко да се гледа в контекст, в нюанс. Хората са твърде сложни, ми се струва, за да имаме един отговор. От всички клишета, все пак за балканския човек, кое ви се струва най правдоподобното? Много труден въпрос. Не знам дали мога да отговоря.
нищо от това, всичко, което ми идва на ум, идва с някакъв контрааргумент, така че не мога да говоря чисто сърдечно, може би. Добре, да попитаме и другите. Например, Невена може да каже дали се струва, че, че историята на българските евреи, в нея има някакъв елемент, който е балкански или с някаква такава локална атмосфера и специфика. Или това все пак е една общо човешка история? Не, има и локална специфика. Факта, че все пак за изключение... нали, това говори за това, че балканският човек е индивидуалист и скептик до голяма степен. Факта, че са били спасени все пак евреите, че някой се е застъпил накрая, което не се е случило в други държави, все пак говори, че има балканска местна специфика и в случая тя е позитивна по-скоро. А може би дори и българските евреи наистина има нещо в тях, което ги различава от другите евреи. Това може би има нещо такова. Да, всъщност те са се оказали по-борбени, отколкото евреи от централноевропейските страни. Те са правили според мен повече усилия да се организират. И всъщност този акт на тяхното спасяване започва от тяхна инициатива. Да сформира делегация от българи. Така че, да, има и българските евреи имат своята специфика. Между другото, аз съм чела доста интервюта на български евреи в Израел, които няколко десетилетия са живели там. И също казват, че това, че са били трудолюбиви, че не са разчитали на социални помощи и така нататък, го носят от страната, от която са дошли. Страхотно, много ви благодаря. Красимир, обаче вие останахте извън този въпрос. Ние сме родени на Балканите, така че хубаво или лошо, това е. Когато напоследък се иска, нали, когато има някакви такива, нали, тенденции, няма как, когато си роден на Балканите, ти да мъчиш да пишеш като французи. Нали, представям си 100 години самота да се развиваше действо в Париж, ако Маркес беше решил така, за да се хареса на Европа и да има по-бързи преводи. Дали. Няма как. Ние сме Балканите. Какви са Балканите? Това самите Балкани не могат да го разберат. И пишейки, човек се бъчи по някакъв начин, така да се добере до тези загадки. Обаче човечеството е единно. Няма как, ако си остане само на ниво Балкани, когато пише човек, мисли, че няма смисъл, губи се. Нали? Винаги трябва да се... Човечеството, дали е на Балканите, или в Бразилия, или... То е едно. Въпросът е, че в тая своя цялост, то наистина се различава. И тези специфики, те са по-скоро публицистично, едва ли могат да се изрекат. По-скоро трябва да се описват като настроение, като философия, като идея. Така. Да, разбирам. Естествено, че това е... Дял паметник за Себелия, например, в този разказ, нали, там. Циганичето, което така се развива цялата. Дали? Но това е, мисля, че е типично за поне като история, нали? Като идея не. Този човек се стреми идеята да бъде общо човешка, но поне като история, така, балканска, тук. Има един въпрос, който не е хубаво да се задава на нито един писател, особено в България, защото, така да се каже, имаме едно настроение, при което смятаме, че оригиналността и автентичността на едно произведение, то е някакси неръкотворно литературното произведение, не бива да бъде накърнявано от този въпрос. Въпросът е конкретно във връзка с тази книга, къде на вас самите ви се струва, че имате някакво влияние, дали идейно, като похват, и по какъвто и да е начин от някакъв друг писател преди вас? Тоест, не кои са вашите любими писатели, тогава може да стигнем до поменика от, примерно, анкетата на Николай Димитров с Владимир Зарев, където Владимир Зарев изброява над 100 имена, а по-скоро кои са тези писатели, на които ви се струва, че са ви повлияли конкретно с нещо за тези конкретни ваши нови книги? То по-скоро е, както е казано, да можеш да поддържаваш на много хора, въпросът на теб да не могат да поддържават. Нали, в един момент каза да стигнеш до там.
Иначе човек му оказва влияние, той е безспорно. Авторите, които може би те, които са в детството, които след това човек ги... А може би и връзниците, вие споменавате в разни интервюта, че Диан Енев ви е връзник и че това ви помага по някакъв начин. Това е разговор, естествено. Диан, нали, с Диан, както Енев, нали, безспорно, нали, безспорният майстор на разказа, и това е един диалог, разговор с него, но това е вече друго. Иначе, нали, за... така, за влияние, не, по-скоро има любими автори, които са по-близки, автори, които са по-далечни. Може би това е. Кажете един-двама от близките ви. От близките е Маркес, например, безспорно. Нали? От българите Радичков. Страхотно. Добромире? Въпросът е много интересен. Аз до сега си мислех, защото не си го бях задавал. Защото той, за да ти повлия нещо, ти не го осъзнаваш и не го обличаш някакви такива рационални рамки. Но със сигурност ми е... всеки любим автор влияе по някакъв начин на един писател. Та, конкретно за книгата Позорище, със сигурност това е Алеко и Захари Стоянов. Няма кои други да са просто. Защото те са великолепни народопсихолози и описват едни, да кажем, не от най-лицеприятните персонажи, които могат да се срещнат тук по нашите ширини. Така че със сигурност те двамата. Благодаря ви. Да, аз също си дадох в един момент сметка, че задам един въпрос, който примерно... Това е все едно да попиташ някой влюбен. Защо е влюбен, какво е харесало, нали, в обект на своята любов, той трябва някакси да обясни нещо, което е магическо и така нататък. Нали. А Невена? Да, и аз не се бях замислила кой точно ми е повлиял най-много. Сега, като се замислих, може би ще спомена Халед Хусейни с нали, тази игра между документалното и белетристичното. Той много ми харесва. Не знам доколко ми е повлиял. Всъщност всички автори, които съм чела още от детството, са ми повлияли по някакъв начин. Но да, ако искате да спомена едно име, ще спомена неговото. И Йоана. Всъщност аз съм се замисляла много пъти, защото се случва понякога, когато човек чете нещо и то му харесва, и то да мигрира несъзнателно. И след това вече като се прочетеш и като си направиш... редакцията и нещо ти е познато и ти се струва, че не е както... не е такова, но да, иначе съм чела интервю, за съжаление не си спомням сега точно с кого, но с голям автор, в което интервюиращия го пита, четете ли докато работите над свой роман, и той казва не, защото това е да като да слушаш музика, докато се опитваш да изсвириш нещо самия ти. Тоест, винаги има едно влияние, което се прокрадва. За мен със сигурност съвременните автори. Господинов е име, което е оказало огромно влияние, не само като автор, но и чисто човешки. Иначе от по-старите български автори харесвам изключително Йордан Йовков, Емилиан Станев. Мога да изброявам по същия начин до безкрай, но определено имам чувството, че по някакъв начин те са повлияли и живеят вътре някъде. Не знам точно как, но със сигурност ги има. Да, много ми харесва начинът, по който отговорихте и четиримата, защото наистина става дума, точно това исках да ви потикна да направите. Не да кажете за някакъв конкретен похват или нещо такова, че някакси се усеща, че вътре живеят и други някакви автори, създатели на идеи, мислили по някакъв сходен начин за други проблеми или пък върху същите по друг начин, така нататък. Добре, може би едно от нещата, които биха били интересни за... имаме ли вече въпроси да попитам в Фейсбук, които да можем да зададем? Ако за сега нямаме такъв, който да ни помогне за разговора, но призовавам ви, ако искате, включете се, веднага ще бъде зададени на участниците в разговора вашия въпрос. Това, което също е някаква щекотлива тема,
е, когато се разговаря с писател публично, е, кой е последния писател и последната книга, която силно ги е развълнувала? А, защо това е щекотливо? Защото първо има някакво общество, все пак на писателите. Ако споменеш едно име, ще обидиш другите. Второ, щекотлив е, защото може да се окаже, че ти от една година не четеш нищо, а само слушаш музика, да речем. Може да бъдеш обвинен от някога, бе, той е спрял да чете. И така нататък, нали? Могат да бъдат зададени, направени много спекулации в тази посока. И все пак, има ли някоя книга, която в последно време силно ви е развълнувала от друг автор? Силно ме развълнува, да. Мога да кажа заглавие, това е Трънски разкази на Петър Делчев. А с какво все пак? Ами не знам, бях много впечатлен. Аз може би тръгнах към тази книга с някакви очаквания, които бяха опровергани в последствие. А и по принцип имам едно предубеждение към книги, които са писани така на много на много силен регионален език, на диалект почти. Използвайки богатството, нали, на местния говор, но вплитайки го в художествения текст, в диалога. Но бях много, много, много приятно ме изненада тази книга и много ме впечатли по ред причини, но най-главната е това, което най-силно ме впечатли, е изключителното умение на автора да борави с драматургията. Говоря, дори ако щете, на чисто занаятчийско ниво, ако това, нали, не прозвучи лошо, защото мисля, че това е много рядко срещано нещо в белетристиката и в нашата белетристика. Това ме впечатли. Благодаря ви. От тебе спомена за Патри Зюскин, точно в момента я чета за втори път. Съвсем случайно ми попадна, нали, парфюмът. Парфюмът сме учели, нали, на времето, така. И съвсем случайно към нея се насочих. И безкрайно така поглъщащо интересно, с един с хладината на немеца, обаче с уханието на на Париж, нали, написано. То по-скоро това не изоб, даже дали исторически роман. Не знам, те критиците повече обичат така да ги слагат в някакви рамки, дали? А по-скоро един роман за уханието на човечеството, което е от огромна важност и от което никой до сега не се заинтересувал толкова надълбоко, нали, да опише това. А уханието, мирис на човечеството, е определящо в много, много моменти. Невена, вие споменахте Халет Хюсейни, но сега ще споменете някоя друга книга, която напоследък ви е попаднала. Да, аз вчера дослушах като аудиокнига «Моментът на Дъглас Кенеди» и съм много впечатлена. Първо бях впечатлена от това какви проучвания е направил. Това е за края на желязната завеса. От двете страни, нали, от страна източен Берлин и западен Берлин, и колко добре е вплел тези документални факти, нали, в белетристичната линия, наистина съм възхитена. Йоана? Не е повлиял на книгата ми, понеже да, мен ме интересува явно романи, които с историческа и съвременна част, не е повлиял на книгата ми определено, но е много добър. Йоана, вие четете доста активно. Забелязвам в Goodreads, че, например, миналия месец сте прочели Реймънд Карвър с възхищение. С възхищение не, но го прочетох. Дали сте 5 звезди? Не, мисля, че на Карвър няма как да съм дала 5 звезди. Ще погледна. Но както и да е. Всъщност последната книга, която изключително много ме впечатли, беше книгите на Якоб на Олга Токарчук, която препоръчвам въпреки нейния обем, който би могъл да изплаши доста хора. Защото е една толкова общочовешка книга, която почива на толкова много проучвания исторически, на много сериозна историческа работа, но същевременно разказва една история, която е универсална история за края на една ера, началото на нова, за всички тези спасители, които идват, за да ни обещаят, че ще ни преведат през това време, и така нататък. Иначе сега точно чета
е тази класика на Джордж Гисинг, която мисля, че не е преведена на български, за съжаление, но която всъщност се върти около литературния пазар през края на 18-ти, началото на 19-ти век. Не, края на 19-ти, началото на 20-ти, извинявам се. И всъщност е много смешно, защото виждаме, че нищо не се е променило, кой знае колко, в писателските приключения, неволи, пазарния натиск и т.н. и т.н. Така че също я препоръчвам на всеки, който му е интересно да я прочете. Супер е! Много ви благодаря. Ето сега един от въпросите, които бяха зададени във Фейсбук на нашите зрители. Христина Мирчева пита, защо българите четат повече романи, отколкото поезия? Как мислите? Всъщност нито един от вас не е поет, така че може да се изкажете спокойно, да кажете, защо да четат поезия? На мен ми е трудно да отговоря. Не знам, както казахте, аз не пиша поезия и просто нямам отговор на този въпрос. Не знам. Ето, поезията по принцип е по-бутикова, нали, това в цял свят е така. Нали, няма, с малки изключения, нали, няма поезия в огромни тиражи. Нали, това е нещо, което е за така. Особено ако не става дума за рок-поезия, рап-поезия. Е, да. Та, дали говори горе-долу. Само, че примерно ние в България рядко ще наречем рап-поезията поезия. Не. Има текстописец, има си... Нали, това е най-честно казано. Текстописец, нали, който пише текстове за песни, за така, и поезията, нали, което е съвсем друго нещо. Нали, там е на светлини години. Но така е справедливо, в края на краища, защото тя е... Трябва да си по-особен човек да четеш поезия. Така, за по-избраните е поезията, може би. Или пък, какъв комплимент за... направих на цветите. Или пък за младите. Йоана, вие какво мислите? Вярно ли е това? Красимир, да. Съгласна съм, че е по-бутиково занимание, но също така си мисля, че има поезия, която е недостъпна за голяма част от читателите, в което няма абсолютно нищо лошо, то просто е каквото е. И след това има поезия, която всъщност се харесва и се чете много и се купува много, но е много по-рядко. Поезията има своето място в литературата и всъщност на Запад, особено в големите градове, в които аз съм живяла, има повече поетични четения, отколкото има литературни, така че може би това е нещо интересно. Да, може би действително е за по-младите хора, макар че ми се ще да не се съглася, но не знам, възможно. На мен ми се струва, че в България едва ли ще ви шокирам, ако ви кажа, че някой би казал, поезията е за жените и за гейовете. Да рече би ли нещо от този сорт? Ужас. Вашите наблюдения какви са? Вярно ли е, че в България четем предимно романи и почти не четем поезия? Мисля, че навсякъде е така. И аз съм съгласна, че поезията е елитарно изкуство и е за ограничен кръг от хора. Така че това е нормално. Няма някаква българска специфика? Не намирам. Добре, благодаря ви. Прозата, нали, много често поезията може да влезе в прозата и то така с широки крачки. Така че... Да, също мисля, че, че поетични места има в книгите и на четирима ви. И може би тук е момента да стигнем и до въпроса как избрахте жанра на вашите книги. Защото, примерно, при Красимир става дума за разкази, но той има и написан, той пише и в жанра на романа. Да, новели романа. Също и новели. Тук става дума обаче в Момичето, което предсказваше миналото, конкретната книга, която е повода Красимира да участва в този разговор, въпреки че той ми каза, че ще има и следващи поводи до година, ще издадат и следващи негови книги, които вече са написани, планирани за издаване. Да. Каква работа ви върши разказа тук? Защо точно разкази са? Не можеш ли да се обединят в общ роман? Ами, разказът, както казва Маркес, разказа е голямо губене на време. Защото да подготвиш един разказ, то е почти същия труд, както в един роман или една новела. Нали, ти трябва да подготвиш всичко, което, нали, като завършен, като
герой, дали, да попаднеш на мелодичния стил, който да те подведе, защото стил не можеш да го измислиш е така, нали, както сядаш. Тоест, хвърляш един много голям труд, а накрая се получава нещо малко, като обем имам предвид. Дали. Това в кръга на шегата до някъде. Тоест, вие не сте сред тези, които смятат, че разказа е подготовка за романа, нали? Има и такава много разпространена теория. Ами, аз, защото така съм във всички почти жанрове, нали, работих, ми се струва, че разказа е най-трудното. Разказа е нещо като... Нали, не искам да кажа... Всичко е трудно. Нали, естествено, един роман да напиша адски, така, но... Но това подценяване на разказа, нали, като направа, не е честно, защото то горе-долу да направиш нали, един часовник кръчен и един стенен. Нали, има, както казваше Хайтов, без, разбира се, без да... Дали, трудно е всичко. И романа, и новелите, то стига да попанеш на тоналността на това. Но по принцип момичето, което прескаваше миналото, нямаше как по друг начин да стане. То си дори от само себе си, защото това са отделните разкази, които са всъщност... Всъщност тя книгата почти като роман. Те са събрани, нали, в общи герои и така. Но всички жанрове по принцип са... Добромире, при вас и Глиния цар и Позорище са романи, но все пак се различават по начина, по който сте ги конструирал. Как избрахте тая форма? Трябва да уточня, че да, те са романи, но съм от към късата страна на романа, защото и двата са едва покриват минималния набор от думи, за да се оприличат като роман. Тоест, съгласен съм с колегата, който каза, че разказът е изключително труден за труден формат. Да. Късата форма е невероятно трудна, аз не я владея и дори не опитвам да работя в нея. Като не ме привличат обаче и такива особено мащабни и тия характерните за едно от минало време романи, които са от по 3-4 тома, говоря чисто като обем. За мен това е много важно, този въпрос за формата. Колко да е къса и колко да не е. Любимата ми форма е точно, или любимия ми формат е точно, както казахте, и Позорище, и Глиняния цар, те са горе-долу един обем и са малко над новела, да го кажем така. Това чувствам се най-комфортно и най-добре мога да разкажа една история в този формат. Много благодаря. Невена, вашата гледна точка към обема и към формата на литературното произведение? Да, аз много уважавам разказите като жанр. И аз съм чувала от автори, които са писали романи и разкази, че разкази се пишат по-трудно. Просто мен ме привлича повече това да имам различни сюжетни линии, които да се преплитат, което за това романа ми дават по-големи възможности. Така че заради това избирам роман и вече там изборите ми са съвсем инстинктивно. Нали, взимам решение докато пиша, след това вече, когато анализирам, мога да анализирам с понятие, но да, просто този тип писане повече подхожда за мен. Писане, което предполага една повече страници. Йоанна, струва ми се, че при вас следващата книга ще е в съвсем различен жанър. Познахте. Определено познахте, да. Всъщност, да, аз съм съгласна с всичко, което се каза до тук. Но Направени вина започна като разказ и след това се разви като роман, например. Тоест, струва ми се, че лично за мен, когато започна да мисля в техническата част, колко страници, колко думи сега, тук как ще го направим така, че да се получи по-едро или по-малко, и просто не ми се получава. Тоест, мисля си, че писането само си намира правилната форма, колкото и абстрактно да звучи. И е истинско упражнение да автора да не се... да кажем, да не се намесва в това и просто да остави книгата или каквото и да е да се развива. Така че да, може би по-скоро тук стоя аз като мислене. Много ви благодаря на четиримата. Времето ни изтече много неусетно. Да кажа на финала, че това беше разговор с участието на Невена Митрополитска, Йоанна Елми,
Красимир Димовски и Добромир Байчев. Някои от тях издадоха книги миналия месец, така че наистина ние говорихме за съвсем, съвсем нови произведения. Не стана дума за награди, признания и така нататък, но предполагам, че зрителите на този разговор, ако не знаят какво е признанието на тия четирима автори, ще научат като потърсят в интернет. Сега е време първо да освободим за следващия разговор терена, второ ние самите да се почерпим, може би тия, които сме наживо, и да кажем по една добра дума в разговора си за нашите събеседници от Zoom. Много ви благодаря на всички, че участвахте в разговора. Благодаря.